Според мен така ЦСКА играе по-добре първото по време. Ние второто така имах своите шансове. Мисля, че играем по-добре. За жалост така последните мачове не вкараха гол. Пак казвам за жалост, мисля, че заслужавахме и поне точката. Липса на концентрация или как се обясняваш по линието? Не мога да кажа липса на концентрация. 90, колкото е матч, толкова човек трябва да има концентрация за като е на терена. Пак казвам, имахме своите шансове, можахме да се възползваме. ЦСКА вкара така един странен гол, така късмета и не победи. Ма имаше много напрежение на терена между вас, футболистите. Това е нормално, все пак така играем за трети точки. Да сме в първата щита, не се получи да победим. Надявам се следващите два мача така са много важни да ги вземем. Нормално да има напрежение.